Всякакъв. Сигурно плюшена. Надявам се да е още живо и винаги да бъде, и въобще той е царя. Много са. Да развива себе си такъв какъвто е. Екип. Без хората, които обичам. Може би олекотяването на тежките проблеми. За наивна. Може и да съм, но мисля, че не съм чак толкова, колкото си мислят. Аз непрекъснато играя. Нямам любимо, в ежедневието си непрекъснато играя, дори като ми е чини. И такъв няма. Най-ми харесват пиесите, които са написани от човека, който ще ги прави и е извадил цялото действие от тях. Тя мен. Винаги съм си мечтала преди да работя с Петър Пашов, но ви вече това не е възможно, и Слави Маленов. Шише се суши, на шосе се суши. Да. И двете. Дълго време обичах Том, обаче напоследък обичам и Джери. Бамби. Пепеляшка ми е по-трудна за усвояване на урока, който носи. Вътрешния свят. Да се развива, да върви все напред, да прави различни пиеси, да пробва различни неща.